Казвам се Райна Стоянова. Лекар съм, специализирам ендокринология в клиниката по метаболитно-ендокринни заболявания и диететика в УМБАЛ Царица Йоана ИСУЛ. Преподавател съм по клинична фармакология. В момента така се занимавам и с научна кариера, освен че се занимавам с пациенти. Желанието ми да отида и да прекарам част от живота ми във Франция датира още от ранното ми детство. Така силно закърмена съм и силно харесвам френския език. Впоследствие имах възможност да стажувам до видни имена в сферата на медицината в елитни болници в Париж. Там се зароди любовта ми към храненето, към диететиката, към метаболитните заболявания, към ендокринологията, диабетологията и общо взето любовта ми към Франция, към френското, към Париж е безгранична. Престоят ми във Франция допринесе много да пожелая да се занимавам с храненето като медицинска специалност и така ми даде едно ноу-хау, едно желание и възможност да искам да допринеса и в България в сферата на храненето, така с медицинските си познания, които придобих там. Като чуя Франция, в моето съзнание изникват сцена, разходки, дълги летни вечери, спорт, бягане, тичане, социални мероприятия, прекрасна работна атмосфера и работа с удоволствие. Според мен, младите в България трябва наистина да се насочат към френския език, защото френския език е красив, той е мелодичен. Любовта към него се поражда доста след като се стартира ученето, но когато човек навлезе в дълбините на езика, усеща наистина изкуството на говоренето, на мелодията, на звука, на езика. Френски език е за мен най-красивия език. И винаги ще бъде така.